Мисля, ти трябва пак отдолу да минеш. Смешко. Що? Защото отгоре няма как. Как няма вас апарат да ви снимам вас двете? После се надупили тук. Ма виж го къви го, бебе. О, вече има и комари. Цъфнаха ли те? Сега един ми такси. Аз един ден така се качвах нагоре и видях малко Ма много са красиви. по-ниската част на... Ние на Бистричко бранище, като ходихме там, тогава видяхме. И така в зеленото е красиво. Да. Те обичат вода. Да. Те му казват дъждовник на той. Има 4 пръстчета отпред. 4 ли са отзад? Смешко. Мога да се засвъртам.